Уважаеми зрители, връщаме се обратно на националната футболна база в Бояна, на първият терен, на който ще се изиграе и последната среща от втория ден на четвъртото издание на турнира на талантите. Тя е морско дерби между два отбора, които спечелиха вчерашните си двубой, а именно Зона Бургас срещу Зона Варна. Нека набързо ви запозная с стартовите състави на двата отбора, като започнем с този на Зона Бургас. На вратата за тях е с номер 1 Умут Бекиров, пред него с номер 4 Радостин Златев, с номер 5 Михаил Янакев, с номер 6 Димитър Генчев, с номер 7 Габриел Карарадев, с номер 8 Георги Киров, с номер 13 Калуян Стамов, с номер 14 Жан Петков, с номер 16 Габриел Владев, с номер 17 Денислав Попов и с номер 21 Максим Киряков. Междувременно съдийският сигнал бе даден. Първото нападение е в полза на Зона Бургас, които ще нападат наляво на вашите екрани, докато Зона Варна ще стори това на дясно. Зона Варна в бели екипи, докато Зона Бургас в червени такива. Нека набързо сега ви запозная с стартовия състав на Зона Варна. На вратата за тях с номер 1 Пламен Ников, пред него с номер 2 Денислав Димитров, с номер 3 Денислав Димов, с номер 4 Витомир Тодоров, който е капитан на Зона Варна, с номер 7 Георги Денчев, с номер 9 Александър Александров, с номер 10 Даниел Тодоров, с номер 14 Виктор Жеков, с номер 16 Симеон Симонов, с номер 17 Ахмет Манав и с номер 18 Давид Николов. Две минимални победи за двата отбора в вчерашния ден. Зона Бургас печели двубоя си срещу Зона Благоевград с 1-0. Зона Варна стигна до драматичен успех с 1-0 срещу Зона Велико Търново в последните минути на вчерашния двубой. Някой от двата отбора може да си осигури комфортен аванс от точки, защото равенства в турнира на талантите няма. Ако се стигне до равенство в редовното време, Дуспи ще определят победителът в двубоя. Удар от вратата сега ще бъде изпълнен за Зона Бургас. Червените опитват да изградят постепенна атака. Разгадани бяха намеренията от капитана Витомир Тодоров от Зона Варна. Сега нападение за червените от дясно. Центриране по земя, блокирано от състезател в бяло. Опасността не е преминала. Зона Бургас продължава да натиска центриране. Изстрел с глава, който минава на сантиметри от целта. Отправи го Максим Киряков. Максим Киряков от отбора на Звезденбург. Разнороден е състава на Зона Бургас. Има представители от Звезденбург, от Нефтохимик, както и от Черноморец, има такъв, и от Сините камъни Сливен, както и от футболен клуб Сливен. За Зона Варна личат главно представители на отбора на Лудогорец, 11 такива от 18 души. Има такива и от Спартак Варна, както и от Черно море, както и един такъв от Фратрия. Добра атака за белите, топка към централния нападател Александър Александров от школата на Лудогорец. Страничното хвърляне тук е в полза на червените. Забави се изпълнението. Крайна сметка играта бе подновена. Пространство пред Георги Киров. Георги Киров надясно към Денислав Попов.
Денислав Попов ще играе 1-1, връща към Киров. Топка още по-назад, върната от зона Бургас. По една суха мрежа и за двата отбора в вчерашния ден. Пробваха с изстрел от далечно разстояние да изненадат Пламен Ников. Не срещна трудности изпълнението за Стража на Лудогорец. Габриел Карарадев. Добър финт на седмицата. Центриране. Отново отклонена топка с глава от Попов. Не успя да намери кълбото по най-добрия начин, но изпълнението бе твърде трудно. Удар от вратата в полза на зона Варна. По-активни 5 минутки за отбора на зона Бургас, който създаде няколко добри положения пред своя съперник. Манав успя да си спечели странично хвърляне. Манав, който в вчерашния двубой започна като резерва, днес започва като титуляр за зона Варна. Александър Александров сега се е прехвърлил в ляво. На гърба си има двама души. Не успя да се обърне централният нападател бяло, но успя да си спечели странично хвърляне. Манав ще центрира по земя. Адресат на подател бе Александров. Разгадано бе то от защитната линия в червено. Сега пространство за контратака пред зона Бургас. Киряков иска топката между двама души, блокиран. Витомир Тодоров успя да изчисти. Елов удар в полза на зона Бургас. Ще бъде изпълнен от Калян Стамов с номер 13. Отдясно на вратата на Пламен Ников е изпълнението. Доста солидно присъствие на футболисти в червени екипи в наказателното поле на своя съперник. Изпълнението ще се забави, ще има по едно устно предупреждение за футболистите и на двата отбора, как трябва да действат в наказателното поле. Центриране на Стамов, балонна топка на далечната града, отклония Попов, но до там, че кълбото да напусне очертанията на игрището. Чисто изчисти топката Габриел Карарадев. Сега изпълнението ще бъде върнато с няколко метра назад. Александър Александров се е върнал, за да играе с кълбото. Извършено е нарушение срещу него от Михаил Янакиев. И ново нарушение срещу футболиста на зона Варна. Потърпевшият е Давид Николов. Давид Николов, който във вчерашния ден се превърна в герой за зона Варна, отбелязвайки победното попадение срещу зона Велико Търново, също продукт на школата на Спартак Варна. Генчев пита дълга топка напред, разгадана от отбраната в бяло. И нарушение в центъра на терена в полза на зона Бургас. Срещу Руслан Стоянов. Простете, срещу Калян Стамов, който е възпитаник на школата на Черноморец. Сега дълга топка, но
Александър Александров е бил в положение на засада. Както казах и в предишните два двубоя, с 9 различни съдийски бригади за 9-те матча от турнира на талантите. Това са съдии с потенциал, определени такива, които се борят за своя про-лиценз и участие в матчове от втора лига и FBET лига. Те също са наблюдавани от трибуните, от професионални съдии, като във вчерашния ден тук бе и шефът на съдиите Бурбалан. Зона Варна традиционно силен отбор в турнира, финалист в първото издание. Това е четвърто такова издание на турнира на талантите и трето предавано по Спортал БГ. По 2 на година има, като обикновено едното е пролета, а другото е зимата в края на годината. Добре, Денчев сега открана топката Умут Бекиров с невероятна намеса. Не се поколеба стражът да прекъсне опитът на Денчев да реализира. Сега пък атака за зона Бургас. Кара Радев пита подаване надясно, разгадано от състезател в бяло. Турнирът на талантите е съставен от така наречените проекто национали момчета, родени през 2010 година до 14 годишна възраст, такива, които се готвят по единна и модерна методика, съставена от Лъчезар Димов, главният методист на юношеските национали. Добре се пребориха сега зона Бургас. Изстрел далечно разстояние, блокиран от Ников. Добра намеса на стража на Лудогорец. Ще има нов изстрел далечно разстояние и невероятно попадение на Георги Киров. Оказа се точен мерникът на осмицата. Минутата е 12-та. Вече навлизаме дори в 13-та. Зона Бургас откриват резултата срещу зона Варна. След страхотното попадение на Георги Киров от границата на наказателното поле, Георги Киров, който е възпитаник на школата на Черноморец, дали пък зона Бургас няма да се превърнат в приятната изненада на турнира и да играят в утрешния ден финал, който по всичко личи най-вероятно ще бъде срещу зона София. Срещу зона Пловдив, простете. Които имат 4 точки. Топката достигна до Умут Бекиров. Той към Генчев, който се подвизава като централен бранител в тази среща. В вчерашния двубой той бе в центъра на полузащитата. Александров, добро подаване към Манав. Манав с центриране по земя, нямаше кой да засече топката там. Не е лоша идея на левия флангови футболист, но без резултат.
намеса от състезателите в бяло, трябва да рискуват вече те. Максим Киряков преместил се на левия фланг, ще се надбягва със състезател в бяло, центрира с левия крак и успя да си спечели ъгов удар. Ъгов удар, който ще бъде изпълнен отново от Калян Стамов. А половината от първото полувреме вече измина. Зона Бургас води в резултата срещу Зона Варна след попадението на Георги Киров. Стамов ще изпълнява с удобния си десен крак. Центриране на Стамов отново на далечната града. Нарушение в нападение. Това е отсъждането на главният съдия. Възможност за бърза атака сега за белите. Топка изпратена към Ахмед Манав, който ще я достигне. Ще подава след рикошетът ъгов удар и за Зона Варна. Много бързо направиха прехода от защита в атака. А изпълнението сега ще бъде на Даниел Тодоров. Даниел Тодоров от школата на Лудогорец. Центриране на Тодоров на първа града. Добра позиция за състезател в червено. Ново изпълнение. И ще видим Тодоров, който навлезе в наказателното поле. Затвори се десетката на белите. Все пак успява да задържи кълбото в притежание на Зона Варна и успя да си спечели странично хвърляне, след като не получи достатъчно подкрепа от съотборниците си. Ново Тодоров, центрирана топка в наказателното поле. Най-добра позиция бе заел Михаил Янакиев. Нов ъгов удар, това е решението на главния съдия, след като последната топката е играл състезател в червено. Ще го изпълни Даниел Тодоров. Центриране на Тодоров, право в ръцете на Умут Бекиров. Умут с късо изпълнение към Генчев. Той с дълга топка напред. Справи се отбраната в бяло. Атака от дясно. Пробив на състезател в червено по левия фланг. По-добра позиция за Денислав Димов. Стамов. Търси си пространство за изстрел, който нанесе, но мина в страни от целта. Мир Тодоров изнася капитанът на белите с дълго подаване към Денчев. Спечелена битката във въздуха от Михаил Янакиев. А Генчев извърши нарушение в центъра на терена и получава първия жълт картон в срещата.
Обратната топка сега Стамов надясно. Денислав Попов. Попов добре навлиза навътре, продължава да играе 1-1 и ъгов удар в полза на зона Бургас. Който отново ще бъде изпълнен от Стамов, този път от ляво на вратата на Пламен Ников. Свалиха оборотите и двата отбора в последните минутки. Всички футболисти в бяло прибрани в своето наказателно поле. Центриран Стамов, добра намеса на Ников, който излезе и боксира. А имало и засада тук. Бързо поднови играта Ников с късо подаване към Денислав Димов. Той пък от своя страна с дълго такова към Александров ще успее да достигне до топката, централния нападател на белите. Връща назад към Давид Николов. Позагуби се и Давид Николов през първото по време. Ще се стигне до изстрел, но и след което имало и засада на Давид Николов. Иначе изстрелът отправи Манав, който навлезе в наказателното поле. Генчев добре се справи с изнасянето на топката. Възможно за бърза атака на зона Бургас. Георги Киров. Топката е прехвърлена към Георги Карарадев. Карарадев търси пространство за изстрел и ще го нанесе над вратата на Ников, но не е лош такъв на състезателят с 7 номер. Много добра намеса на Карарадев и в дефанзивен план. Странично хвърляне в полза на зона Варна. Александър Александров успя да си спечели тъч. Странично хвърляне дълбоко в половината на зона Бургас. Ново такова, този път с няколко метра по-напред ще бъде изпълнено от белите. Странично хвърляне сега в полза на зона Бургас. Все още трудно успява да достигне до изстрели по посока на вратата на червените зона Варна. Все още твърде много време пред двата отбора. Денчев позагуби се седмицата на белите. Сега с добри действия изстрел от далечно разстояние, отправен от Денислав Димитров над вратата. Минава изпълнението на футболиста с втори номер. Съдийски сигнал и играта е подновена от червените.
Добро подаване сега надясно. Числено превъзходство за червените. Ще се умеят ли да се възползват от него? Не, защото подаването към Максим Киряков бе неточно. Нов тъч сега за червените. Отново дълбоко в половината на зона Варна. Освободи си пространство за центриране, но право в ръцете на Пламен Ников. Добре отнета топка от Габриел Владев. Последва центриране, Ников увисна във въздуха, но за негов късмет нямаше футболист в червено, който да засече кълбото. Удар от вратата, сега бързо изпълнен от зона Варна. Генчев, дълга топка напред. Разгадан е замисъл на шестиците от белите. Кара Радев се е върнал да помогне, но подаването му бе неточно. Ще имат ли възможност белите за последна атака през първото полувреме? Максим Киряков с подаване към Кара Радев. Ще стреля Кара Радев и резултатът вече е 2-0. Зона Бургас повеждат с и отвояват предината си с втория си гол в двубоя. Дело на Габриел Кара Радев, който получи перфектно извеждащо подаване и озовал се сам очи в очи срещу Пламен Ников. Успя да реализира 2-0 в края на първото полувреме. За зона Бургас срещу зона Варна все по-близо са те до победата. Ще имат ли сили зона Варна да върнат едно попадение още до края на първата част? Габриел Кара Радев, иначе възпитаник на школата на футболен клуб Сливен. Александър Александров. Нарушение срещу състезател в бяло. Който ще се изправи. Проблеми имаше за капитана на зона Варна Витомир Тодоров, но той ще продължи участието си в двубоя. Подаване към Александър Александров, който не успя да се пребори за топката и Умут Бекиров излезе за да улови. Сега за бърза атака на зона Варна. Бяха достатъчно прецизни при финалното подаване, обаче белите. Тъчът ще бъде в полза на червените. Георги Киров, авторът на първото попадение с неточно подаване. Добри действия на Денислав Димитров. Продължава да се надиграва един на един успешно, но бе блокиран от Радостин Златев, който се намеси. Златев от школата на
Звезденбург. Подаване към Александър Александров. Той с центриране по земя опита да намери Николов. Не достигна до топката до него. Генчев връща назад към Бекиров. Взаимодействаха отново двамата помежду си. Има трудности при изнасянето на топката в последните минутки зона Бургас и тук сгрешиха. Тъчът ще бъде в полза на белите и може би последна възможност за тях да организират нападение. Денчев. Продължават настоятелните действия на Денчев и му дадоха резултат, но край на първото полувреме зона Бургас се оттеглят на почивката с аванс от 2 гола след попаденията на Георги Киров и Габриел Карарадев. Връщаме се след кратка пауза за вторите 30 минути.
уважаеми зрители на Спортал БГ и Фейсбук страницата на Лигата на талантите. Връщаме се обратно за вторите 30 минутки между отборите на Зона Бургас и Зона Варна. До момента Зона Бургас води с 2-0 след попаденията на Георги Киров и Габриел Карарадев. През втората част първото нападение ще бъде в полза на Зона Варна, които ще нападат наляво на вашите екрани, докато Зона Бургас ще стори това надясно. Напълно нормално, много промени в двата отбора, които ще ви съобщавам в течение на срещата. Зона Бургас много близо до нови 3 точки, с които да оглавят генералното класиране до момента. Определено се очертават като приятната изненада футболистите с червени фланелки в днешния двубой. Това е и последният двубой за днес, като утре ще бъде финалният трети ден от турнира на талантите. Като в него ще бъдат разпределени и първите 3 позиции, както и кои отбори ще бъдат пък на последните места. Там за момента се намират Зона Велико Търново и Зона Благоевград, които загубиха и двете си срещи. Зона Велико Търново с 2 загуби в редовното време, докато Зона Благоевград отстъпи в предишната среща, точно преди тази между Зона Бургас и Зона Варна да започне след изпълнение на Доспи от Зона Пловдив. Калоян Недев се е появил в игра за Зона Бургас и той е с капитанската лента. На върха на атаката е Никола Илиев с номер 9, също появил се като резерва. Даниел Павлов пък се е появил за Зона Варна и ще бъде в полузащитата. Тодор Колев ще бъде на върха на атаката заедно с Александър Александров. Колев също един от състезателите, появили се като резерва. Александров сега опита да се обърне. Добра намеса на стражът на Зона Бургас. Резервният такъв Иво Кънчев, който се появи в игра. Резервният страж на Зона Варна пък е Давид Цветанов от школата на Лудогорец и двамата вратари на Зона Варна от школата на Орлите. Ще бъде върнато изпълнението на страничното хвърляне с няколко метра назад. Серия от битка на терена, спечелена от футболистите в червени фланелки, които изчистват силно напред към Недев, който реализира единственото попадение за Зона Бургас при вчерашната победа срещу Зона Благоевград. При едно евентуално трето попадение червените до голяма степен ще си решат и двубоя. Добра намеса обаче на Денислав Димитров. С подане към Руслан Стоянов, който също е един от играчите, появили се като резерва. Отново взаимодействаха двамата помежду си. Сега центриране. Кънчев излезе уверено. С късо изпълнение бе подновена играта. Топка към Валери Недев, който също се е появил като резерва. Ново странично хвърляне сега за червените ще бъде изпълнено. Мехмет го изпълни. Също един от играчите, появили се като резерва за Зона Бургас. Отново той ще изпълни този път няколко метра по-напред. Георги Киров. И двамата автори на попаденията са отново в игра. Недев с добър пробив и засечена топка от Никола Илиев, с което авансът на Зона Бургас става от 3 гола в началото на второто полувреме след страхотния пробив на Недев и центрирането към Никола Илиев. Зона Бургас достига до
трето попадение, с което до голяма степен си решават и срещата и с което се утвърдяват на първата позиция в временното класиране и в утрешния ден, ако резултатът се запази така и Зона Бургас останат победители в срещата, ще претендират за първите места. Имат ли сили Зона Варна да стигнат поне до равенство, с което да вкарат в боя в изпълнение на Дуспи? Със сигурност една такава тяхна мисъл минава през ранно попадение, което да бъде реализирано веднага. Блокирано подаване и тъч в полза на белите. Ето, че и в тази среща видяхме поне 3 гола. Наистина много резултатни срещи в втория ден от турнира на талантите. Напомням ви резултатите за тези, които се включват сега в първия двубой от днешния ден. Зона София победи Зона Велико Търново с 3-0. Зона Пловдив и Зона Благоевград пък не се победиха в редовното време, спретвайки си голово равенство, завършил при резултат 2-2, с което се стигна до изпълнение на Дуспи, които бяха спечелени от Зона Пловдив, с което пловдивчани достигнаха до втора победа в турнира след изпълнение на Дуспи. Отново и в третия матч 3 гола и те са на сметката на Зона Бургас. Все вече пространства ще имат в предни позиции Зона Бургас. Добро подаване към Недев. Дълго си поведе топката капитанът на червените и тя му бе отнета чисто. Николов не успя да преодолее съперник. Получи подкрепа обаче от съотборник. Топката остава в притежание Зона Варна. Чиста намеса сега на Георги Киров. И извършено нарушение срещу него. Ще се изправи Киров и ще продължи участието си в двубоя. Александър Александров успя да се пребори за топката, срещу него няма нарушение. Мехмет добре се пребори с индивидуален пробив. Връща към Киров. Киров веднага на гърба му двама души, изправи се по защитника, грешно подаване сега, но не успя да се пребори достатъчно за топката Даниел Павлов. Нова серия от битки на терена. Доста зачестиха здравите единоборства. И жълт картон за състава на Зона Варна. Забави се това статично изпълнение за Зона Бургас. Подаването на Недев не се получи. Срещото хвърляне тук е в полза на Зона Варна. Александър Александров до момента неутрализиран от отбраната на Зона Бургас. Меко подаване сега именно към него, но той е бил в положение на засада. Добър замисъл на капитанът Витомир Тодоров. Но по-бързо трябваше да бъде подаването към Александров. Валери Недев
с дълго подаване, което опита към Калуян Недев. Габриел Карарадев успя да се пребори. Добра борба от Петър Кюмюрджиев, който във вчерашния ден започна като титуляр, днес влиза като резерва. Във вчерашния ден състезателят с номер 10 бе из капитанската лента. Илиев отнета бе топката от централния нападател. Дълго подаване напред, разгадано от състезател в червено. При действия на състезател бяло, Даниел Павлов е това от школата на Спартак Варна. Топка към Денислав Димитров, той пък от школата на Лудогорец продължава да е доста активен. По левия фланг Димитров центрира. С топката се разминаха няколко души. Белите не успяха да я запазят в свое притежание. Тъчът ще бъде в полза на червените. Все повече времето притиска зона Варна. Способни ли са те на чудо? Претенции за игра с ръка, такава не е отсъдена. Добре, отново се пребори Димитров между няколко души. Димитров забави се, двама души му отнеха топката и Мехмет изчисти, но в краката на Денислав Киров. Денислав Киров опита да подаде и подаването му бе блокирано с ръка, нарушение в полза на зона Варна. Иво Кънчев иска стена от двама души пред себе си. Денислав Киров ще изпълни статичното положение. Денислав Киров от школата на Спартак Варна. Центриране. Във въздуха скочиха няколко души. Отклонена топка от Димитров. Но до сериозен изстрел не се стигна. Все пак опасността продължава да е пред вратата на зона Бургас, след като зона Варна ще изпълня странично хвърляне дълбоко в половината на своя съперник. Възможност за контратака сега за червените. Подаване към Илиев. По-добра позиция от него за капитана Витомир Тодоров. Но ъгов удар, след като Давид Цветанов не успя да запази кабота в очертанията на игрището. Корнер ще изпълни Петър Кюмюрджиев. Всички футболисти в бяло в своето наказателно поле. Центриране на Петър Кюмюрджиев. Високо във въздуха състезател в бяло. Справиха се с опитът за пробив на десетката на червените. Нарушение в центъра на терена. Бързо изпълняват белите. Нямат време за губене. Топка към Александър Александров. Добре се освободи и ще стреля. Опит за прехвърлящ удар. Никак не е лош такъв на нападателят на Лудогорец, но над вратата на Кънчев. Успя да играе с топката Илиев. Тя достигна до централните бранители в бяло.
Витамир Тодоров към Димитров. Той още по-наляво към появили се като резерва Тодор Колев. Единственият представител на школата на Фратрия Варна е Тодор Колев. Добре бе отнета топката от червените. Възможност за бърза атака. Топка към централния нападател и автор на третото попадение Никола Илиев. Той към Недев, който добре се обърна. Цветанов остана на място. Все пак добра намеса за стража на Лудогорец. Тук хитри действия на състезател в бяло. Сега ще бъде направена и една промяна в зона Варна. Капитанът на белите Витомир Тодоров напуска игра, за да може на негово място да се появи Денислав Димов, който започна като титуляр, но излезе за малко, сега отново в игра. Лентата отива в ръцете пък на друг играч на Лудогорец, Денислав Димитров. Добре се пребори Петър Кюмруджиев между двама души и успя да си спечели странично хвърляне. В 45-та минута на двубоя. 3-0 е резултатът в полза на зона Бургас. И ново странично хвърляне в подначале. Всъщност това е ъгов удар. И нова добра възможност за зона Бургас да достигне до четвърто попадение, с което да сътвори най-изразителната победа до момента в турнира на талантите. До момента се конкурира по този показател с зона София, които победиха зона Велико Търново отново с резултат 3-0. Зона Варна все още пък с минимални надежди, че ще се твори нещо. Николов с добри действия. Александър Александров надбегна отбраната на червените. Александров ще се открие ли на стрелкова позиция. Добри действия на Мехмет. Александров обаче с чисти такива връща топката в притежание на белите. Удар от далечно разстояние на Павлов право в ръцете на Кънчев. Мехмет се е включил в това нападение. Добре взаимодейства с Илиев. Иска топката Мехмет. Илиев е подаден на Кара Радев, който не тръгна, не се разбраха двамата помежду си. Постепенна атака сега опитват белите. Ще успеят ли да достигнат до почетен гол? Здрав сблъсък. Няма нарушение срещу Александър Александров. Играта продължава пробив по левия фланг. Ще има и центриране право в ръцете на Кънчев. Отправи го Тодор Колев. Никола Илиев върнал се назад да помогне в дефанзивен план. Сега добро подане към Кюмруджиев, който с едно докосване към Кара Радев. Позагуби се Кара Радев през второто по време по десния фланг. Сега с неточно изигране. Може би има и умора вече в седмицата на червените. Илиев добре запази топката и подаде към Киров. Той ще по-наляво към Недев. Недев ще стреля от далечно разстояние в ръцете на Давид Светанов.
Сега грешка на белите. Ще успеят ли да се възползват червените от нея? Недев с индивидуални действия пада и тук е отсъден на Дуспа. Контакт имаше и капитанът на червените бе фаулиран, с което и ще има и жълт картон. Той, ако не се лъже, е за Пресян Синигеров, също един от футболистите, появили се като резерва защитникът на Спартак Варна. Тук зона Бургас ще имат възможност да вкарат и четвърто попадение зад топката. Капитанът на тима Недев ще успее ли да отбележи във втора поредна среща футболистът с номер 11. Срещу него Давид Цветанов. Забави се съдийският сигнал. Калуян Недев срещу Давид Цветанов. Засилва се Недев. Удар в противоположния ъгъл. И резултатът вече е 4-0 в полза на зона Бургас. 4-0, с което те ще спечелят трите точки на фона на оставащото малко време, което има пред отбора на зона Варна да стигне поне до изравняване. Съдийският сигнал за подновяване на играта е даден. Нова грешка. Ще има ли възможност за бързо нападение на червените? Топка към Илиев. Добре взаимодействаха двамата с Недев. Недев ще центрира твърде силно изпълнението. Ще успее Кара Радев да запази топката в очертанията на игрището към Мехмет. Той опита с едно докосване да отклони. Продължават да бъдат настоятелни червените в търсене на още попадения. Изчистена топка. Сега е възможност за контратака на белите, която бе прекъсната в зародиш. Нови добри действия на капитана на червените и нов пробив за него. Центриран в наказателното поле към Илиев. Добри действия на отбраната в бяло. Ъгов удар в полза на зона Бургас ще бъде изпълнен от Петър Кюмурджиев. Центриране на Кюмурджиев. Удар с глава, но извършено нарушение в нападение. Изблъскан е бил играч на зона Варна. Атака сега за белите в положение на засада обаче Александър Александров. Топка върната назад към Кънчев. Продължават да разиграват помежду си червените. Мехмет с пробив. Топката достига до Кара Радев. Отсъден е авантаж тук за зона Бургас. Топката ще достигне сега до Александър Александров. Добре, той подава включилият се Тодор Колев.
Тодор Колев обаче не успя да реализира нищо по-интересно. Червените контролират действията в финалните минутки на двубоя. Едно, две. Нарушение в центъра на терена за зона Варна. Топката е била в движение, затова това изпълнение ще бъде върнато. Сега вече играта е подновена. Димитров с един от пробивите си спрямо обаче от Кюмюрджиев. Сега Кюмюрджиев атакува през неговата позиция. Е извършено нарушение срещу десетката на червените от Денислав Киров. Мехмед. Добри действия на десния краен бранител. Кара Радев центрира към Илиев, който не успя да отклони топката с глава. Удар от вратата на зона Варна. Продължава атаката на червените. Недев към Илиев. Илиев ще стреля. Давид Цветанов с добра намеса. Претенции за нова дуспа и такава е отсъдена. Зона Бургас получава втори наказателен удар през второто по време, с което ще има възможност да отбележи и пето попадение. Прави впечатление спортсменството между играчите на червените. 4 различни голмайстора и въпреки това дуспата ще бъде изпълнена от пети играч Ангел Недев. Ангел Недев срещу Давид Цветанов. Засилва се Недев, удар на Недев в противоположния ъгъл и резултатът вече е 5-0 в полза на зона Бургас. В финалните заключителни минутки на двубоя Недев прави авансът на червените от 5 гола. Тук някъде най-вероятно можем да чуем и последният съдийски сигнал на двубоя. Не се отказват белите в опит да търсят и те попадение. Странично хвърляне сега за зона Варна. Меко подаване зад гърба на отбраната. Изстрел париран от Кънчев. Нанесе го Тодор Колев. Добре, открадната топката изстрел далечно разстояние на Пресиян Синигеров. След серията от рикошети топката се озовава в краката на Кънчев. Кънчев, добро подаване към Мехмет.
Колев, чисти действия на Мехмет Мехмет. Димитров изпълни право към Петър Кюмрджиев. Все пак топката остава в притежание на белите. Последен съдийски сигнал. Зона Бургас записва втора победа в турнира на талантите, след като победи с 5-0 Зона Варна, с което утре Зона Бургас ще се бори за призовите места в четвъртото издание на турнира на талантите. 2 гола реализирани от Дуспа за червените и 3 редовни такива, с което програмата за втория ден от турнира на талантите завършва. Бъдете с нас и утре за финалните 3 срещи от четвъртото издание на турнира на талантите. От екипа, който реализира днешните 3 двубоя, ви пожелаваме спокоен ден.